с Божията помощ искам така да говоря върху една тема, която е насърчение. Словото в притчи каза, а праведният има вечна основа. Това е много хубав стих. Ще прочета така в притчи 10:25 каза така. Както когато мине вихрушката, нечестивият не съществува вече, а праведният има вечна основа. И после 30 казва така, праведният никой няма да се поклати, а нечестивите няма да се населят земята. Виждаме Словото Божие казва, че праведният има вечна основа, праведният никой няма да се поклати. Сега наистина тук е едно обещание. Някой човек, който е този праведник. Всеки един, който е вярвал в Господ Христос, е праведник поради Христос, поради неговата жертва. Във 2 Коринтияни 5:20 се казва така, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да знаем, че с него ние е праведни пред Бога. Сега да му ние се поставим праведни поради Христос. И сега въпросът е такъв. Говорим така, че има праведна основа, има наистина вечна основа. И важно е като нас, като наистина като хора, да взема въпросът, каква е основата, в която изграждаме живота си? Това е важно, ще ви кажа защо. Сега в този свят хората, които познават Господа, имат наистина своите мечти, своите желания и казват, това трябва да прави, това трябва да прави. Прави си списък на нещата, които трябва да прави в живота си, семейство, дом, деца, работа и т.н. Обаче, когато е Словото Божие, когато вярваме в Господа, Бог каза, не се притеснявайте, кой ще идете, кой ще пиете, кой ще учите, търсете първо Него царство и Неговата прави всичко останало ще се прибави. Сега, относно основата каналата, основата е това, върху което основаваме живота си. И това е важно да знаем, че няма друго нещо, което може да осмисли живота ни, освен основата, която е сам Христос. В Коринтияни 3 глава казва така, защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Виждам, че има нещо, което е важно, което е сега. Бог е положил Христос като основа наистина на човешкия живот. Когато човек наистина живейки на тази земя, идва време, когато Бог го посещава. И разбира, че има нещо много по-важно, много по-силно. Светът така не, че този свят може да е хубав, някой много му харесва, друг може да не му харесва, така че това е свят, през който преминаваме. Но въпросът е в този свят наистина да знаем, че има нещо, което е важно. Трябва да правим своя избор. В каква основа изграждаме живота си, се казва така. И ако някой гради на основа, злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сирна, слама, всеки му работа ще стане явна каква е. Защото Господин ще изяви, понеже тя чрез огън се открива и самият огън ще изпита работа на всеки каква е. Този, който работа устои, който е градил, устои, ще получи награда. А този, който работа изгори, ще претърпи загуба, а сам той ще се избави, но тъй като през огън. Слава да бъде на Господа. Сега, относно ценности, наистина казвам, че е важно. Самия Господ Христос, на тези 6 глава, проповедта по-нататък, наистина тук е ясно, много ясно, така казах в прак текст. Не се събира съкровищата на земята, където моли се жаги изяжда и където кръсти под колата крадат. Тук става дума за богатство в този свят. Искам да кажа, че е много важно. Но този свят, който направиш в този свят, то остава за този свят. Няма нещо, което е по-важно за небето. За небето има нещо по-важно. Но събери съкровищата на небето. Това е важно. Таки съкровища горе тук. Дето не молиш да ги изяждат и кръсти под колата крадат. Защото където е съкровище, там ще бъде и сърцето ти. Когато го съкровище, наистина, когато ще им Словото Божие, разбираме се, че това е нещо много по-важно, много по-силно от това, което притежаваш. И те съкровища, наистина, някакво ще говорим точно за това как се придобиват, как може човек наистина да ме надежда за това, което предстои в небето. И сега относно основата, вижте, в Словото може да ни кажа, че има видими неща, има и невидими. И много пъти наистина ние, като хора в този свят, искаме да имаме на това, което е видимо с очите гледаме, искаме това да имаме, да, това е нормално. Защото живеем в един материален свят, но живейки в един материален свят, ние трябва да виждаме и отвъд това, което виждаме, отвъд. И апостол Павел каза много важно. Нека не се безсърчаваме, но когато тлее мъж е наш човек. Сега дума, гледайки на това, което става с нас около нас, не трябва да се безсърчаваме, защото има нещо, което е много важно по-сенно. Пак вътрешния всеки се подобява. Защото ще погледнете на тази земя, може да имаш най-хубав костюм, може да си най-мощно, може да имаш всичко най-най в този свят, но какво става пред тебе, това, което е важно, това, което става пред тебе. И апостол Павел казва така, които не гледаме на видимите, но на невидимите. Видимите са временни, а невидимите вечни. Слава да бъде на Господи. И сега, важно е да знаем, че когато имаме Словото Божие, че имаме праведна основа, искам да кажа какво значи тази основа, на какво се изгражда. Това не е само просто думи, това е нещо, което наистина Бог ни го дава като разбиране и наистина всеки човек трябва да провери
на каква основа стои. Защото той може да ви казва, що ако е една къща има нужда основа, така се гради къщата, така и живота на човека. И ако наистина човек положи основата, градейки на неправилно място, ще да време, когато наистина ще дойдат бурите, ще дойдат изпитанията и къща ще падне и ще да ви човек. Наистина е всичко минало на празно. Няма смисъл. С това наистина можем да разбираме по това, което Бог ни предупреждава. Лука 14 глава казва, наистина говори тук за един човек, който не бил неразумен. И казва така, вижте, 14 глава, Лука, така, 20 минути казва така. Защото кой от вас, когато иска да съгради кула, не седа първо да пресметне разностите, дали ще има с какво да направи, да изкара. Да не би, като положи основа, а не може да изкара всичко, които гледат, да почнат да му се присмиват и да казват, този човек почна да гради, да изкара. Слава на Бога. Трябва да тук да каже. Всеки човек, който почне нещо първо преосмисля, пътя по който е тръгнал и се после стъпка в стъпка, вече прави сметка наистина кой как да направи така, че наистина да може да завърши до край. Защото вижте, ние във времето виждаме много хора тръгват по този път, да видим, после отклоняват и ги няма никакви. Зато Словото Божие в Коринтяни 35 апостол Павел казва така: изпитвайте себе си, дали сте вярата, опитвайте себе си. Това е, вижте, тук не става дума, всеки едва да се самоокоряваме. Тук става дума, че имаме Слово Божие. Трябва, че всеки Словото Божие да им къде сме. И това наистина човек трябва да бъде в Словото Божие. И ако някъде залита, нека отново се връща. В християнството има основа, има растеж, има изграждане на характер и на взаимоотношения, има и устояване. И важно е за нас като християни да дадем пътя до край. И не е важно как става, важно е как ще завърши. Това е много важно, ще казва, защото има хора, които тръгват с емоции много, много силни, но в един когато дойдат изпитанията, когато дойде нещо в живота им като изкушение, и вече ги няма никакви. Това е важно наистина. И самия апостол Павел даде Словото Божие, но мотивира, ако мога така. В Коринтяни 9 глава така: не знаете, че който ще нагришто, всички чат, а само един получава наградата, така че ще да я получите. Значи много безмили да съм награда, когато маратон тръгват, може би около 50 човека маратона, накрая до средно сега десетки, и накрая десетки само един получава наградата. Така се каже, да бъдем мотивирани. След той каза само за себе си, ще казва така: но уморявам се тялото си и го поробвам, да не би, като съм проповядвал на другите, сам аз да бъда неодобрен. Тук говори за мотивацията, която има само в себе си. И важно е за основата, в която човек изгражда къщата или живота си. Има два сия, които няма и каже да всичко да е чета, но в 12 глава, 15 година там каза, че един човек, който имаше време хамбари, беше богат човек, нормално. Една година имаше повече уражение и каже, съборя страни, ще правя новичка, душо, успокой се, яш, пи, весели се, имаш блага за много дни. Той знаеш кой има, не знаеш колко време ще го има. И тогава Бог му каза: глупеца, вече взема душата ти. Това е реалността. Никой не знае колко време ще бъде на тази земя и колко време ще притежава това, което мисли, че е важно. Важно е за човек да се замисли и за това, което предстои. Така, зато Словото Божие казва: да след първо Неговото царство и Неговата правда, всичко останало ще се прибави. Марк изследва един богат младеж отиде при Господа и каза: Господи, учи облаги, какво трябва да прави да получи вечен живот. И си му каза: пази заповедите. Той каза: от младостта ги пази закона. Той тогава погледна и го взима и каза: едно кани ти от сега. Иди продадеш какво ще имаш, знай бен, че имаш съкровище на небето. И с когато говори за небето, никога не се шегува. Той че какво направи? Обърна се и се тръгна обратно, защото ти беше човек с много имот. Това е наистина. Къде е сърцето ни? Къде са твоите ценности? Това е което е важно. В Матея 16:6 Исус каза: какво ще ползвам, ако спечели богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш да се намеря на душата си? В Притчи 18:31. 18. Извинете само. Притчи. Извинете, Псалм 18:31. Казва така: защото кой е Бог, освен Господа? И кой е канара, освен нашия Бог? Сега дума, нищото е свят. Което да притежаваме, не може да е тая сигурност и тая надежда, че ще бъде така, и в небе чуем добре. Защото на този свят има хора, които са свикнали във всяко нещо, имат така мъдрост, талант, имат мъдрост да се справят в този свят и казват: аз съм добре и там ще бъда добре. Обаче има хора, които наистина не разбират, че
първо да бъдеш там добре, трябва да правиш отношение с него. Без покаяние няма как да бъдеш добре. Защото, примерно, човек може да тази земя да е способен, да може да прави пари, да прави богатство, обаче това, че си способен на тази земя, това не значи, че това, което имаш на тази земя, ще преходиш горе. Нагоре е необходимо покаяние, защото горе отива вече нашето вътрешно състояние, после така, прямо каза, вънка тлее, а вътре се подновява. Това е важното. Сега, когато Словото Божие каза за основата в Матея 7 глава и в Лука 6 глава, нещата са почти еднакви. Тук говори за два типа хора. Хора, които чуват, но едни се изпълняват, а другите не изпълняват. Тук буквално говоря какво става с тези, които само чуват, а реално не изпълняват Словото Божие. Какво става с тях? За жалост, това е много силен момент, в който, защото всеки може да каже, аз съм вярващ, аз съм християн, аз не познавам Словото Божие, чул съм толкова пъти проповеди служители, да, обаче въпросът е къде стоиш, в коя позиция си. Словото Божие е така. И тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се почти разумен човек, който е посъл къща на Калара. И валя държат и предадоха реките, много нага ветровете и устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на каната. Виждаме така сигурността. Когато нашата къща е основана на каната Христос, каквото ще има изпитание, ще има трудности, може да има много неща в този свят около нас, но има ни, който не държи. Това е Бог. Когато си преката на Господа, ще преминем. Сами Исус казва Словото Божие, аз ще бъда с вас през всички ни до свършека на века. Никога ще няма изпитание, никога ще няма трудности, никога ще няма скърби. Напротив, казах, аз ще бъда с вас. Но когато ще не изпълняваме, вече няма как да бъде с нас. Защото ние се покоряваме на Словото. И всеки, който чуе тия думи и не ги изпълнява. Сега дума, Исус ти говори, обаче каже, няма се знам моето. Аз ще карам по моето. Добре, вярвай, карай по твоето. И какво става? Си е причина на неразумен човек, който посея къщата на пясък, валяха държат, предадоха реките, дълга ветровете и снимаха се в тази планина. Къща и тя падна и падането беше голямо. Що? Беше голяма къща, беше постоянна наистина с много желание. Обаче видим, когато дойде изпитанието, вече ние нямаше. И сега вижте, къде е проблема? Проблема е, че Словото Божие казва така, Лука 6 глава. Защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Всичко е толкова просто. Има хора, които чуят Словото Божие и се стремят да го живеят. Може да е трудно, пак да стават, стремят се. Има други, които ще така аз това го знам и продължават да карат по своето. И това слово остава само като едно знание в човека. И това слово почва да му дава гордост, че той е издействен, защото били толкова пъти, защото толкова неща, които ги знае Словото, обаче живота какво става. В Коринтите е така, 8 глава, знанието възгордява, а любовта назидава. Значи знанието и любовта трябват ръка за ръка, няма как да делиш. Така че ако това, което шеме, станем да го живеем с любов, да слушаме на другите, тогава ще има успех в нашия живот. Въпросът е, че може много да знаеш, ставаме като фарисеите. Исус каза на фарисеите, тези хора, когато се говорят за Бога, сърцата им са печалбици, така казва в Езекил. И така сърцата им се виждат от Бога. Така че важно е истина това, което четем, да го живеем с вашата любов. Вижте, ако бъдем любовта от взаимоотношенията ни, това остава една мъртва религия, за жалост. Фарисеите така вярваха в Господа, ама нямаха любов към хората. И тук обяснява още даже отива малко по-дълбоко към нещата. Сега, относно правилната основа. Това е основата на Канара. И тук казва така. Всеки, който дохожда при мене и чуят моите думи и ги изпълняваш, колко причеткови си дава една по-голяма дълбочина. Прича човек, който като постои къща, изкопа и задълбочи влизането вече, един човек се постара. Постара се да постави канарата, своята основа на Канара. Не сложи върху пяска или върху пръста, изкопа, навери канарата, вече си сигурно място и започна наистина да стои. И важно е, че в един строеж, всеки може да поседа къща. С кое строиш? С скал и с цимент и пясък, има голяма разлика. Дали с кирпич, дали с стукли. И когато видиш и едната къща, другата къща. Обаче каква къща строиш? Когато основата е добра и всичко останалото нагоре е добро, и къща ще бъде добра. Така е християнският живот. Ако ние поставим живота си на основа Христос и го седнем, защото живота е стъпка в стъпка, ще напред. Но ако ние се надяваме, че сме там на канарата, а също време не се покриваме Господа, заблуждаваме сами себе си. И защото казва така. И този прилича човек, който като постои къща, изкопа задълбочи. И дойдоха и се стремя към него реката, наводненията, но не падна, не можа да я покачи, защото беше здраво постоянна. Виждаме тук здраво постоянна. И му изказва, че къща постоява здраво, когато има здраво учение. Здравото учение постоява здрава къща. Когато учението е фалшно, заблуда,
къща и тя е лавава, ако мога така, къща и тя е нестабилна. А който ще и не изпълнява, прилича човек, който построи къщата на земята без основа, върху която се устреми реката и на часа рухна, и срутна на къща беше голямо. Слава да бъде Господ. Сега, тук виждаме, че акцентът е защо ме зовете Господи, Господи и не вършите това, което ви казвам. И тук в контекст казва така, защото няма добро дърво, което дава добър плод. Тук става дървото, ако приемем, че това е човека, той Словото Божие казва напред дървото добро и плод ще бъде добър. И ако приемем, че дървото е човека, от това, което си самите, това го показва, че живота, който живееш, чрез хората. И Словото Божие казва, няма добро дърво, което дава лош плод. Сега дума, няма добър християн, който дава лош живот, лоши дела. Нито пък обратното казвам. Поне всяко дърво, освен си плод се познава. Сега дума, живота, който живеем, обходата ни, думите ни, отношенията ни, всичко това говори това, което сме вътре в нас. Никой със не може да ни вярата. Само Бог е знае вярата. Но живота, който живеем, отношението, което имаме към друг, всичко останало, което това показва къде сме ние в истината. И сега, тук казва така, който идва при мен, че моите думи и ги изпълнява. Това е акцента, който е важно. И няма празнува, има едно предупреждение, Матей 7 глава, 21 стих. Това е едно страшно предупреждение и за жалост ще има хора, които ще бъдат там в този ден, в този ден, когато Исус става пред Исус и ще има твоите аргументи, ще кажат Господи, Господи. Ние правихме това или това, но той каза, не си който каза Господи, Господи, че влезе в небесно царство, на което върши волята на Отца ми. Волята на Отца е открита Словото Божие. Покаяние и покорство. Виждаме в Словото Божие имаше много хора, които не се покоряха, по-пред Адам и Ева, после цар Сол. Имаше още много хора, които не се покориха на Словото Божие и после пропаднаха. И тук сега така, в онен ден, значи ние, когато стоя пред Господа, мнозина ще ме река така, мнозина, хора ще бъдат аргументи, че са правили нещо в името на Господа, че са вършили много неща в името на Господа и да стават пред Господа така с това самочувствие. Ще кажат, Господи, Господи, ние в Твое име прочувствахме, ние в Твое име безвезгонихме, ние в Твое име направихме много велики дела. Обаче Господ не се пишава това, което говорят, това, което казват за себе си. Господ направим казва така. Тогава ще им заявя, аз никога не съм им познала единствено име, които държи беззаконие. Значи как можеш да им познаваш Господа, да имаш претенция, че работиш за Господа? Това са по-силни неща. И днес, за жалост, и тези неща ги има. И наистина, всеки не се познава по плода, както Словото Божие. И виж колко е опасно. Така никога се познава. Наистина, вместо да лъкнеш човек да става там, по-добре да стои в Словото Божие, да каже, Господи, това, което от теб, нека бъде живота ми. Това, което на теб, нека да го няма. Просто наистина човек да се умява. Ще ви кажа, защо единственият индикатор, според който човек може да разбира на къде е Словото Божие, нищо друго няма. Някой може да каже, духа ми говори това, духа ми говори на... Това е наистина Словото Божие, каже, има много духове, които говорят пред цялата земята. И ако ние не четем Словото Божие, много се може да бъде заблудени. Помните Адам и Ева. Дойде дявола и как ги става. Бог така ли каза, иначе ли каза. И когато идва другото учение, то няма да е като черно, то е просто така нещо, което учи от Словото Божие и учи това, пък учи на човек пропада. И тук Словото Божие каза така, бивайте и изпълните на Словото, а не само слушатели. Сега дума, да лъжите себе си. Виждаме колко ясно каза. Този, който само слуша Словото Божие, а не го изпълнява, просто лъжи себе си, не лъжи Бога. Няма значение колко добър слушател си. За Бога е важно колко си добър изпълнител. Колко наистина това, което чуеш, го живееш. Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той е причина човек, който се огледава в огледалото и после понеже отива и за час забравя какъв бе. Значи, иначе добър слушател, слуша всичко, обаче накрая отива и забравя всичко. Но който е съвършен закон на свободата и постоянство, това е постоянство много важно. Постоянство, тъй като не е добър слушател, но дяден изпълнител ще бъде блажен в дейност си. Слава да бъде Господа. И това е важно. Тази къща, която е без основи, тя пада рухва. Така и днес в християнство. Затова няма право Словото Божие, когато се говореше на хората, те бяха там хиляди по хиляди. Той каза, не бой се, мало става. Искам, Господи, ти говориш на хиляди хора, да кажеш малко става, що? Но той знаеш от тези хора, всички деца са там, колко ще повече повярват. И знаете, на кръста бяха наши хора около него. Къде бяха тези, които изцели, които освободи, прокажените, къде бяха тези болните? Нямаше ги други. Така че не е важно как се тръгнал църкъл. Важно е да услышат Господа до край. Самите имаше между учениците, имаше половината от тях останаха пътя. Защо? Когато той им говореше, който не е тялото ми, който не бие кръвта ми, няма тялото, няма вещността, тогава казаха, тежко е това учение, кой ме да услуша. И много от тях се тръгнаха, се върнаха.
той тогава ти при Петър и каза, Петър, виж ходите. Петър го каза, помните ли? Господи, при който само при тебе има довечен живот. Така че е важно сега, който е повярвал Господа, който е разбрал кой има Господа, да продължава с него. А относно това, Словото Божие казва в Ян 8:32, за свободата, която приемем в Господа. Сега, преди сме били роби на много неща в този свят, като религия, като учение, като суеверие. Вече има нещо, едно слово, което ни дава истината, че това е нашия Господ Христос. Той е истински спасител и освен няма никой, до който може да даде вечен живот. И казва така, и ще познаете истината, и истината ще направи свободни. Тук в контекста виждаме на книжните фарисеи, тези хора, които имах себе си за водачи, той им каза прав текст. И после каза така, проче, а ако сината се ще бъде наистина свободен. Свободата иде само чрез Христос. И относно това наистина за християнския живот и напред живота, който трябва да почне човека, след приема Христос. Тук Словото Божие в притча 2 глава казва така. Притча 2 глава от 13-15 казва така. От онези, които оставят пътища на правдата, за да ходят пътища на тъмнината, които са слава да вършат зло и средат на покората на злите, чието пъти са криви и пътеките им опаки. Сега дума, тези хора са чули за Бога, чули са Господа, мисля, че едва не може да живеете така и тако и вако, и му пет компромис. Това е страшно отбетима. И вижте, дали има ли си Псалом 125 казва така, тук е още по-директен стиха. За тези, които се отклоняват в критици път, ще казва. Значи, виждам, че това са хора, които са тръгнали в пъти с Бога, а после е стало нещо с отклонение. И какво става? А тези, които се отклоняват в критици пътища, Господ ще отвери заедно с онези, като беззаконие. Интересна работа. Било много фатално човек да се мисли, че е в правия път, оказваме немето и да кажем, съжалявам, не те познавам. Това е страшно, това че човек трябва да има коректив и той е именно Словото Божие. Това е необходимо да има духовен растеж. Ще кажа, защо ако човек остане само като дете, така не ми трябва да чета по-малко, няма да чета това и това, едва не ще остана в това, което съм. Това е много голяма заблуда, няма да останеш там, където си. Защото ще дойдат изкушенията, ще дойдат врученията и се вижте на никъде. Затова е важно тук Словото Божие така. И той даде ни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, други пастири учители. За делото на служението. Защо? За назиданието на Словото тело. Така назиданието е иначе изграждане. С каква цел? Цел да се основчат за светиите. И после казва така, кога? Докъде всички достигнем в единството на вярата и да познаете на Божия Син. Пълното мъжество, мярката на ръста на Христовата пълнота. Виждаме тук говори, че този растеж трябва да бъде цял живот. Това не е момент, в който не е като училище. Учиш на училище сега, примерно, изкараш уча 8 клас, идваш на образование 8 клас. После изкараш едно образование, после изкараш образование и спираш. Християнството цял живот наистина трябва да се чете, да се расте в Господа и това става чрез Божие Слово. Ще дава вяра, ще даде разбиране. Защо? Да не бъдем вече лица блъскани, защото всяка ветра на учението чрез човешка заблуда. Когато човек не знае Словото Божие, когато не чете, когато не посещава събрание, когато няма общение, той много не се може да бъде заблуден. Кой ще каже сега? Аз съм чел Библията, аз знам Словото Божие, кой ще ми каже, пастир, какво събирам с този сезон? Това е винаги първото. Разбирате ме, ние събираме тук, не да кажа нещо ново. Ние събираме именно, защото Бог е тук. Бог каза, там, където се дава и трябва, там се място. Така че събираме да ми присъства на Господа. И казва така, но действаш истина в любов. Да просим по всичко в Него. Който е главата Христос, тук става, че виждам, че наистина гледата е много висока. Да просим по всичко в Него. И сега дума, това значи Христоподобие. Да почиваме като Христос, отношенията ни към хората да бъдат към хората, отношенията ни да бъдат как Христос към хората. Така че това говори за духовен растеж. И наистина важно е за всеки от нас да разбере, че има нужда да бъде в общението. Има нужда да ще Словото, има нужда това Слово да става живота в него. И наистина това е много важно. Сега, самия апостол Павел каза сега. Той каза така, когато бях млад във вярата, да ти разсъждавах. Обаче, когато просто каза, написал се на Тисото, това е много важно, ще кажа сега така. Така, Коринти, 13 глава, 13 каза така, 20 стих. Защото сега виждаме нещата неясно, като вледолу. А тогава ще ги им лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще познавам напълно, както се бил напълно познат. А видяй си така, когато бях дете, къде те разговорих, къде те чувствах, къде те разсъждавах. Но откакто станах мъж, написал на единството. Значи, виждаме, това говори за християнство. Не може да се спила Господ при едно положение и 20 години, 50 години да станеш това с положение, да кажа, че съм християн. Аз ми казвам много пъти, вярата не стои сътишна. И не разсъжда вярата, или вярата се охладнява. И наистина това е, трябва наистина да говориш
трябва да имаме все повече, да растем вярата, наистина кажем, Господи, научи на, помогни наистина да бъдем все по-близо до Тебе. Това е нашето купиш. Това е нещо, нищо. Тук значи някой може да бута. Тук сам ти избираш да бъдеш близко до Господа, ближаш при Господа и да имаш повече време с Бога. И тук апостол Павел казва така в Евреи 5 глава, предполагам, че апостол Павел няма така точно автор, но според това, което е писал, предполагам, че е той. Казва така, понеже докато вие трябваше сега, пред всекото време, и учили да станете. Тук времето, в което им пише, това е един период около 4 години. Значи той казва истината, те вярват и 4 години по-късно им пише пак. Понеже докато вие трябваше сега, значи 4 години, да станете учители, да станете, а имате нужда някой да ви учи отново най-елементарните начала на Божието Слово. И да стигнете от там, да имате нужда от някаква, а не от твърда храна. Тук горе, после се изоставили. И той като един укор. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен и в учението на правата, понеже е младенец. А твърда храна, за планетите, които чрез упражняване на съобучили си, да станат живота и твърда храна. Виждате, че и млякото, и твърда храна са Божието Слово. Обаче, тук горе твърда храна, тогава, че горе, че искаш често това разсъждаваш върху него и си пише по-навътре. Това не говорим за някакво нищо друго. Всичко е Словото и чрез духа, но въпросът е, това е мотивът ти. Просто само така, просто да разрушиш или да разсъждаваш върху него. И всичко става, човек трябва да има вътре в себе си жажда за Бога. Когато човек е жаден, Бог наистина му дава необходимата храна, ако му кажа така. Всеки от нас има момент, който е гладен, отива и ще изяде цялата манджа, ако му кажа така. Цялата тенджера. Обаче сега иди колкото му трябва. Така е в Христос, ни трябва да имаме в себе си да бъдем гладни и жадни за Господа, а Бог знае какво да ни даде. И казва така, пожелавайте като родени младенци, чисто духовно мляко, да прасите жизнено към спасение. Слава да бъде Господи. Сега помните, в Екклесиаст 12 глава, а в самия апостол Павел на Деянието с Соломон, казва така, правенето на много книги казва трътна плътта, но казва така, бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е всичко за човека. Бой се от Бога и пъй заповедите му. Още Стария Завет, Бог е същия и днес. Няма нищо, няма какво да прибавим. Словото Божие от битие до откровение, това е Слово Божие. Четейки го, разсъждавайки го него, Господи, научи ме, помогли ми това, което чета и да го живее. И аз съм казал много пъти, няма значение дали си сега в Стария Завет. Винаги всяко слово, което е в Библията, има значение днес сега за нас. Трябва да четем, да разсъждаваме, Господи, научи ме да го разбирам. Всяка една история в Библията, която е написана. И в Стария Завет, тя има духовен смисъл. И тук Петър казва така, но растете благодатта и познаването на нашия Господ Христос. Растете. И аз ми кажа, че колко човек повече да се Господа, толкова повече наистина ще усеща него да пресъща живота си. И нещо, което може да виждате, изграждането на знамето на християнина, това е нещо, което не става и без Бога. Когато ние стоим на лозата и пръчката, когато стоим на лозата, като пръчка, като сме покорни там, непременно ще има промяна в нашия живот. И аз съм казал много пъти, но няма как дори Господ този живот и да не те промени. Напротив, когато прибъдем в Господа, винаги ще има плод. И получим и в духа, и в гласа. Говорим за плода на духа, най-вече Галатяни така, плода на духа любов, радост, мир, който от благосменост, гласи да си трябва да пренесат плода на духа. На духа и като на нашия живот. Около нас ще има хора, които, гледайки нас, ще искат да повярват. И в живота ще има винаги бури, ще има изпитания, и ще има много неща, но когато човек е положил вярата в правилната основа, ще устои. Когато Словото Божие каза, Матия 13, този, който си до край, той ще бъде спасен. И аз съм кажа, че този, който е положил вярата в Господа, той има силата да устои до край. Тук не се иска нещо свърх силата не. Иска се да устоим на каналата и да устоим до край. И тук ще прочи Седник само в Еремия 17:7 каза така, благословен да бъде онзи човек, който се уповава на Господа и чието упование е Господ. Защото той ще бъде като дърво посадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма се бои, когато дойде настане пек, но децата ще се заледенеят и не ще има грижа годината на суша, не ще престане да дава плод. Слава да бъде на Господа, нека Бог не дава сили, осъзнавайки се това, което Той е база за нас, нека нашата основа да бъде Той и стъпка в стъпка да вървим напред с Него, да не оставяме заблуди, лъжеучения и клас да не отдалечават истината. Нека Бог да му благослови.